Здравейте! Днес ще ви запозная с писането на нотен текст, коригирането на нотен текст посредством клавишните комбинации на програмата Finale. Използвам в случая една готова диктовка, която е заложена. В лявото поле са изписани с цифри различните нотни трайности, които се използват в музиката като цяло. До тях са изписани паузите, като използването на всяка една от тези паузи или писането върху нотния лист на програмата става чрез комбинацията Shift и съответната цифра на трайността. Цифрите за трайностите на паузи на ноти са едни и същи. При паузите те са в комбинация с клавиша Shift. В долната лява част на полето виждате знаците Dies, Bemol, Bekar. Показвайки всеки един от тези знаци с мишката, се появява клавишната комбинация, в случай, че сте забравили коя е тя. За Dies е S, за Bemol е F, за Bekar N или Dies, за когато е изписан с S, след това може да бъде премахнат с клавиша N. Когато искаме да изписваме легато, използваме клавиша T. Говориме за латинската азбука или когато клавиатурата ви е настроена на английски, тъй като програмата е с такъв тип настройка. Последната комбинация, която е предпоследната комбинация, триоковите групи, те се набират с цифрата 9 от горното поле на клавиатурата. Не в страничното дясно поле, а горното странично поле. Обикновено така са настроени клавиатурите на повечето компютри. Избирате си съответна нотна трайност, след което се набира цифрата 9 и тогава можете да изписвате триоктави групи. Как става на практика това, което в момента говорим? Избрал съм случайна трайност. Насочвам мишката над съответния такт, на който трябва да започна да пише. Кликам с левия бутон на мишката и то го изписва на полето. За да бъде маркиран и коригиран този тон, избирам лявата стрелка на клавиатурата и този тон бива оцветяван, което означава, че може да бъде променен с всичките тези клавишни комбинации, които са в лявата страна, а също така и в дясната страна, стига да знаете кой знак за какво ви трябва. Те са доста по-сложни за първоначално изписване на диктовки, така че в момента няма да обръщаме внимание на тях. Маркираният тон, който е изписан, може да бъде променен с стрелките нагоре и надолу. Промяната става много бързо с стрелките нагоре и надолу, но за целта той трябва да бъде маркиран. Ако не е маркиран, той не може да бъде коригиран чрез тези стрелки. След като е променена височината, искаме да променим неговата трайност. Трайността е зависимост от цифрата, която е в лявото поле. В лявото поле са изписани нотите, които са с различните цифри. Тъй като размера е 2 четвърти, нямаме как и нямаме техническа възможност да изпишеме трайности, които са 8 времена, 4 времена, защото те не могат да се поберат в размера 2 четвърти. Съответно, ако изберем цифрата 8,
чувате един звук, който означава, че съответната операция не може да бъде извършена. Същото става и с цялата нота, която е в лявото поле. В случая натискам цифра 7 и се получава този малко неприятен звук. Цифра 6, избрана половинка нота, четвъртина, осмина, шестнайстина, 32-ина, 64-ина. За да сложим от останалите знаци, които са надолу в лявата лента, например точка, избирате точка от полето на клавиатурата, която работите. Изписването на диез, съответния тон, който е изписан, за да стане ако искаме да изпишеме точка, поставяме, обаче в случая трябва да бъде маркирана нотичката, за която говорим. За съжаление обаче, за да бъде премахната тази точка, трябва да бъде отмаркирано полето, което е в ляво, и да бъде избрана нотата на нол. Другия вариант е маркираната нота да бъде изтрита с клавиша Delete и да бъде написана на ново. Поставяне на знак диез. Пак трябва да бъде маркирана нотата с стрелката, лявата стрелка на клавиатурата и клавишна комбинация S. Тогава съответният тон, който сме го написали с трайността, която е, веднага се появява знака диез. За да бъде премахнат диеза, избираме клавиша N, който е за бекари, и премахва веднага значението на знака диез. Ако искаме да поставяме бемол на съответния тон, с клавиша F се появява бемол. Пак с клавиша N премахваме този бемол. Ако искаме да бъдат залиговани, примерно имат два тона и между тях искаме да има лигатура, съответната лигатура трябва да бъде изписана с клавиша T. Натискаме T и се появява легатото, което е отдолу под двата тона. За целта обаче трябва да бъде маркиран тона. Пак маркирането става чрез лявата стрелка на клавиатурата. Трябва да бъде маркиран началният тон или първият тон от залиговането. Ако те са два тона, трябва да бъде маркиран първият тон от това залиговане. В случай, че са 2, 3, 4, пак трябва да бъде този първият тон, от който е съответното залиговане. Как става изписването на триолковите групи? Цифрата 9. Например, налагане се да пишем триолкови групи с трайности осмини. Маркираме нотичка, каквато иде, или я записваме, като кликаме с левия бутон върху такта, за който става въпрос. След което цифра 4, тя става на осминка, цифра 9 и стават триолки. По същия начин могат да бъдат добавени следващите тонове, които са в реда на триолковата група, която искаме да изпишем. Лява стрелка, маркира се трайността и те се комбинират автоматично в групичката, която е заложена в програмата. Ако искаме обаче да променяме и да изтриваме това, което е изписано, всяка една маркирана нотичка от тези, които са по реда, могат да бъдат изтривани с клавиша Delete. Но става въпрос само за маркираните, дали са ноти или паузи. Като споменахме паузи, в лявото поле на екрана виждате изписани паузите, които се използват в музиката. Както казах в началото, всяка една от тях може да бъде набрана чрез клавишната комбинация Shift
и цифрата, за която става въпрос. За да премираме на изписване на паузи, например, както виждате в момента, мишката маркира нотичка. За да се появи пауза, натискаме нотичката, тя се изписва на полето, маркираме с лявата стрелка, след което се натиска клавиша R и тя се превръща автоматично в пауза. Имайте предвид, че всеки един от тези бутони, които са в лявата страна, щом е маркиран, докато не бъде отстранено и премахнато действието му или да бъде отмаркиран, той ще продължава да бъде в действие. Например, сега маркирам клавиша 9 и се появява означението, че от тук нататък нотите ще бъдат изписвани само в триъгълни групи. За да бъде премахнато това действие, натискам отново клавиша и бутона 9, цифра 9 от клавиатурата и това нещо се премахва. Това означава за всички останали бутони, които са в лявото поле на екрана. В горното поле, най-отгоре, има ни цифри, които са проценти за визуализация на това, което правите в момента. В случай, че не успявате да добре да виждате това, което е изписано или процентите са твърде малко, можете да ги коригирате от автоматично заложените, а съответно, чрез въпросчето и процента, може да изписвате процент, който увеличаване или намаляване, което вас ви устройва. Например, аз сега ще изпиша 130% увеличаване на листа, тогава визуализацията се увеличава и можете да виждате по-хубаво. Това нещо не се отразява на принтирането в последствие, ако се налага да се принтира съответния лист, тъй като всеки един от листовете са заложени автоматично да бъде принтиран и форматиран на формат А4, тъй като така е изработена програмата с цел улесняване и по-бързо действие. Всяка една промяна на визуализацията означава за промяна на обема в момента, на който, в който работите. Благодаря ви, че бяхте с нас.